Здравейте хора, аз съм Сияна Дългова и днес ще ви покажа моята колекция от лакове. Така, само че ето тук. Нека започнем. Първия лак е жълт. Той е страхотен и придава страхотен цвят на ногтя. Тя говори за мен. Аз съм мъдрецът. Тотко, чудех се дали ще е проблем, ако се навъртам тук, докато започна пак да играя. Все още си капитан. Носи се за затвора! Губеняци! Почивката свърши. Ще тренираме. Той е на перфект. Не. Перфект. Да, перфект. Страхотен е, наситен цвят. Може да изглежда тук малко груб, но на ногтя изглежда страхотно. Купете си го. Следващия лак е на Golden Rose. Той е лилав и е красив. Ето го, той е страхотен. Седи както на шишенцето, така и на ногтя. Не искам да се лакирам, иначе бих ви показала на всички цветове. Е страхотен. Купете си го. Като казах и на Golden Rose. Следващия лак е на Rhapsody. Той е червен, много хубав. Малко грубо изглежда, но на ногтя изглежда адски нежно. Извинете, но малко... Извинете, просто малко си гледам в телевизора, защото ми е адски интересно. Не чувам. Ще заговоря новата. Тази част беше адски смешна. Ето го. Страхотен е, купете си го. Нали ще си го купите заради мен? Не ви карам, но просто ви казвам. Ако ви харесва, купете си го. Ако имате пари. Не, шегувам се. Хубав ли е? Ето го. Следващия лак е блестящ на I'm Trends. Той е много готин. Като намажете 3 слоя на ногтя си, става целият ви ногът в блестящ лак. Страхотен е, моята братовчетка много харесва цветни лакове и постоянно почти я лакирам с него, затова почти ми е свършил, но смятам да си купа пак, ако има в близката аптека. Следващия лак е този жълт лак. Може да изглежда малко гаден, но да знаете, на ногтя изглежда страхотен. Придава лек цвят и много нежен. Ето. Дръжката му е удобна, четицата му е тънка и ако ногтите са ви малко по-такива като моите, защото моите са малко такива по-големи, по-издължени, исках да кажа, може перфектно да се налакирате без да се цапате, ако отнемате излишния лак от четицата. Следващия лак е розов. Той е прекрасен. Малко блед, но когато намажете на самия ногът малко повече слоя, става по-хубав наситен цвят. Ето го, много е красив, нали? Много е красив. Страхотен е.
Аз много често се мажа с него. Той не мирише, предава лек цвят, както казах. И наситен, ако много прекалите. И така. Следващия лак е на Флормор, както и другите два са на Флормор. И са страхотни. Това е толкова са захванати, че четцицата малко ме убива. Майка ми толкова. Казвам майка ми, защото тя също се лакърма с моите лакове. Тя много обича много различни цветове лакове. Ето го. Толкова розово, страхотен е, удобен за всичко и адски много хора си купуват от него. Следващия лак е на Classics Glamour. Той е хубав, защото четцата му е голяма. Не четцата, а дръжката му е голяма, а четцата тънка. Не е вкусно. Ако съм готова. Не мога да го отворя. Извинете, просто не мога да го отворя. Не мога. Просто няма как да го отворя. Само да пробвам. Много е хубав, но как да го отворя? Кажете ми, хора. Не мога. Не мога да ви го покажа просто. Ръцете са ми малко плътни, може би за това. Но той е страхотен. Изглежда много нежен, както е на самата кутийка. Много е хубав. Отворих го, хора! Опа. Ето сега ще ви топна и ще видите четцата каква е мъничка, какъв хубав цвят предава. Ето виждате ли, аз никога не лъжа. Страхотен е, на някой може да не им хареса, на някой да им хареса, но аз казвам моето мнение. Все пак. И последният лак е розов, той е на Флормор. Ето. Той е страхотен, цигламен е, наситен, както е на самата бутилчица, така изглежда и на нокътя. Ето вижте, само да не ми капне на помагалото, защото снимам на бюрото си. Ето го. Страхотно е, страхотен цвят, исках да кажа. И много наситен. Ако клипчето ви е харесало, хора, изчакайте. Ако клипчето ви е харесало, харесайте с окей и се абонирайте за моя канал.